едно дебело, мръсно, просто прасе. А какво мислиш за нейния стил на обличане? О, да, забравих да добавя. Това е Никол Иванова прасето. Известна като тлъстото прасе. А какво мислиш, кой ще обикне нея? Да. Някой циганин, който е на 6 години. Харесваш ли майка или баща й? Не, една тайна. Тя може да е наблизо, но сега ще й кажа. Баща й се казва Коста. И е слаб като клечко и е като Коста. А майка й е дебела като едно голямо тлъсто прасе. Тлъсто колкото 100 килограмово. Да, ще й пише. Как си? Тя е изкривила на една моя добра приятелка, но не е най-добра. Терето ми е най-добра. Благодаря. Аз съм тя. И изкривила си далката. Тя се казва Моника. И на майка и колата, като е седнала днес, тя е изкривила майка и на Никол седалката. А Никол си е разположила така удобно. Така, как? Това е Никол. За сега, това е днешния епизод. Никол, тлъстото прасе.